Сега поглед към изборите, броени дни преди старта на предизборната кампания. Първи сигнали за изборна търговия. Следващите дни новият министър на вътрешните работи ще обяви мерки, с които да се ограничи купуването и продаването на гласове за вота. Още от Мия Димитрова сега. Мия, добър ден. Добър ден. Според вътрешния министър Атанас Илков, на този етап сигналите не са за сериозни нарушения, по-скоро за намерение за купуване на гласове. МВР обаче ще положи сериозни усилия да се пресекат всички опити и за продажба, така че да няма изкривяване на вота и волята на хората. Както и досега, усилията ще са съвместни с прокуратурата и ДАНС. В следващата седмица, преди старта на кампанията, ще бъдат представени и конкретните мерки, които силовите ведомства ще предприемат. Знаете, честен и прозрачен вот беше настояването и на президента Румен Радев по време на преговорите за назначаване на нов служебен кабинет и условие за това кой ще седне в стола на вътрешния министър. Това ще бъде една много важна задача за нас, основна задача за гарантиране честни и прозрачни избори, да се противопоставим на купения вот, така че да не допуснем изкривяване вота на гражданите. Ще бъдем безкомпромисни в нашите действия. Имаме организация по отношение на съвместните действия с прокуратурата, с колегите от ДАНС. Имаме вече изготвен междуведомствен документ, който следващата седмица ще бъде факт. Тъй като сме на прага на зимния сезон, тук в Родопите обещават глас срещу дърва за огрев. Да, вие го знаете това, че го имаше като практика в последните години, но в последните и предпоследните избори тази тенденция някак си се загуби, защото ние положихме много усилия в тази посока, така че да пресечем всички предпоставки, които позволяваха това да се случва, чрез горските стопанства, чрез кметовете. Там имаме постоянен мониторинг.